Звезда през деня. Приятни сънища, миличка. Дори не ми се спи още. Твърде съм развълнувана. Утре ще ходя в горския приключенски парк. Именно, скъпа. Наспи се, за да си отпочинала. Хайде, лека нощ. Лека нощ, мамо. И Луис не може да спи. Време е да отида в страната на чудесата! Здравей, Луис! Здравей, Ал! Бързо ще започне! Не исках да пропуснеш великата нощ на звездите. Благодаря, Луис. Толкова е красиво. Много са сладички. Свърши ли вече? Звездите са уморени сега. Трябва да си починат за следващата велика нощ. Време е за лягане. Лека нощ, Алиса. Защо всички мислят само за спане? Луис! Какво става? Нещо се случва с морковите ти. Но какво ли става там? Сигурно някое ужасно създание се е осмелило да нападне морковите ми. Тогава ще ида сама. Ти стой тук. Пипнахте! Еха! Звезда? Но какво правиш тук? Не искам да се връщам у дома. Ти говориш. Разбира се, че говоря. Слязъл, за да сбъдна мечтата си. Да видя деня. Може да ти помогнем? Наистина? Благодаря ви. Просто госпожа Луна никога не ни показва деня. Но съм сигурна, че е много по-забавен от нощта. Така е. През деня можеш да правиш страхотни неща. Ще ти покажем. Чудя се. Позволено ли е на звездите да слизат долу? Да, разбира се. Няма за какво да се тревожиш. Слънцето ще изгрее. Бързо, да се качим на хълма, за да гледаме. Супер! Еха! Можеш да правиш страхотни неща. Казвам се Стела. Аз съм Алиса. А това е Луис. Идваш ли, Луис? Започва. Толкова е красиво! Браво, господин Слънце! Стела мечтаеше да те види. О, в такъв случай ще грея с най-красивите си лъчи. Добре, вече видяхме изгрева. Време е за... Не, чакай! Да се забавляваме още! Да, остани с нас, Луис. Не всеки ден играем със звезда. Добре, съгласен. Ура, ура! Еха, как се наричат тези цветове? Този тук е лила, този пък е оранжев, този е зелен. От сега нататък това са любимите ми цветове. Кои са плоските хора, които ви следват? Други приятели?
приятели ли? Наричат се Сенки. Прилича на теб, когато откри страната на чудесата. И това ли е моя сянка? Това е отражение. А това кой е? Това е шоколадова пеперуда. Стела, добре ли си? Да, така мисля. Сигурно съм уморена, това е всичко. Може би трябва да се прибереш вкъщи. Не, още не. Имам да видя още толкова много неща. Какво ще кажеш за един сок от моркови? Само почакай. Луис прави сока с пиано. Забавно е. Чудесно! По-бързо, Луис! Ще се почувстваш по-добре след чаша сок от Макси Микс. Сокът не подейства. Забавление, забрана, заговор. Звезда. Звездният прах е енергията, чрез която звездите стоят на небето. Без него звездата ще се превърне в земна звезда и ще остане на земята. Аз не искам да оставам. Пише, че трябва да отидем в долината на нощта. Бързо да вървим. Къде трябва да отидем сега, Луис? Не знам, в книгата не пише друго. Съжалявам, че съм толкова тежка. Ами ако събудим луната? Госпожо, не. След великата нощ на звездите винаги много уморена. Тогава сигурно не иска да я безпокоят. Стела, какво правиш долу? Забранях ти да отвързваш нишката си. Съжалявам. Аз само искаше да сбъдне мечтата си, за да види деня. Беше толкова щастлива. Моля ви, не изкарайте. Все пак трябваше да искаш позволение. Както и да е, трябва да се върнеш горе, Стела. Отведете я до Звездното езеро, което връща праха на звездите обратно. Колко далеч е то? Просто минете между двата хълма. Вървете до гората нещо си. После вървете и скачайте. Изкачайте. Госпожо Луна? Госпожо Луна! Когато се случи да заспи така, е невъзможно да я събудиш отново. Но как ще се справим? За начало да минем между хълмовете. Това не е ли гората нещо си? Те зървета се боят от светлината. Трябва да скриеш, Стела. Спокойно. Ние само преминаваме. Падаща звезда. О, не! Можем да се забавляваме и през нощта! Стела! Май не бързате. Още ли не сте потопили Стела в езерото? Всичко ще е наред. Ще си върнеш звездния прах. Ето нишката ти, за да се върнеш горе. Малка Стела. Гнили моркови, това не е моментът за заспиване. Не мога да се завърша сама. Ще ми трябва помощта ти, Алиса. Видя ли това, Луис? Аз летя. Трябва да духнеш на нея. През повечето време госпожа Луна
направи това за нас. Много ви благодаря за този чудесен ден, но аз трябва да блестя на нощното небе. Това ме прави наистина щастлива. Довиждане, Стела! Ай, после лягаме. Нямам търпение да си легна. Утре ще ми трябват всичките ми сили, защото трябва да се забавлявам. Това ме прави истински щастлива.